Abe brat, ty tylko musisz napad... A Macie, nie musisz napadniesz brat, ja sobie cię mam dupę. Ja ty mi... Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5 Online, където ще играем един изключително труден и отвратителен паркур. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още подобни, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, защото има 40% от вас, които все още гледат и не са се абонирали, не забравяйте да го направите, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравите, че утре започваме стримовете отново в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 онлайн, като ще започнем в 17.00 и по-късно в 20.00 ще има ролплей и ще има аукцион. Така че ще бъде много интересно, не забравяйте да дойдете, а сега ви пожелавам приятно гледане. Айде! Давайте да махаме снега, снегорините, вадете ги. Така, също не сме. Мале, какво... Майко! Как... Къв е този кю тук? А, що чекпоинта назад? А, моля? О? Ой! Ага. Какво? Абе, не се пускайте, бе! Моля. Чакай! Респаунете се, респаунете. А, пеша сме, бе, респаун. Бързо, респаун. Оле. Да, то по принцип е пеша. Внимай, ти има ток! Ау! Ау! Бау! Ау! А някой си ходи там. Аз да мина през него направо. Некой ме бутна, брат. Ох, има топки! А то е само такива топки, окей, това е лесно. Добре, защо ни играте на контакт, бе? Денка, ти но клипи си? Нещо. Давай! Я скочи! И се чуват звуците от арената. Чувате ли публиката? Да. Да, между другото. Айде виж ги. Ох! Ой, не ти бута, шорте. Аз не паднах! Аз не съм те бутнал. Дебеля ми задник ме задържа на платформата. Кажи честно. Така, давай нагоре и горе. Мале. Давай моето патенце. Не, перо, е. Само 33 чекпоинта. Как се спа? Ох, тука малко направих капан. Бе, перо, е, ти си без мишка. Ой, вой, как бъдна! Бата, не ме не играеш. Аз ви активирам капаните. Бално ги минаваш, бално ги минаваш. Майко, изкарах се къла. Тук щях да се хвърля. Да, ето, ху, търча и пиу! Пиу! Търча и пиу! Моля? Хлипнете го това. Моля? Кажи моля. Моля! Това как се очаква да се мине? What? Уууу! Направи го! Търа, торе, самоуби се! Как така скочи, бе? Я чай! Ами, просто не натискаш спейс. Какво спейс? Не стана, не натискаш спейс и задържаш шифта. Виж са, като тиеш там горе, просто задържаш шифта и караш нагоре. Не пипаш никакъв. Ей, за малко! За малко! Това ще е на късмет. Що не ми става на мен вече бъга, бе? Кво стана, бе? Що не ти става, ли? Да. Василе, бягай! Това е предсетително, принцип. Не! Добре, брат, защо не се хвана? Ахее! Йес, направи го! Айде! Гледайте с мишката отдолу, гледайте с мишката отдолу нагоре. И се... Еми, точно, нали, аз така се хвана. Сега в дупката. А нямам парашут. Трябва да плун до там явно. Добре. Така, плуваме до татъка. Добре. Още само 28 чекпоинта. Как да гледам нагоре и надолу, бе? Така. С мишката. Ема аз гледам... Абе, това е изстрелването, нещо... Нещо е бързо това много, брат. Смисъл, много е... Не, си странно. Давай, цак. Не! Вярвам в теб. Моля, умре! Ударих се в НЛО-то.
А. Ау! Това трябва да го прескоча ли бе? Моля? Давай, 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 добре. Май го изтичах. А. Добре. Така. Хайде! А, не трябваше да съм във водата, нали? Чакай, мога ли отдолу да го взема? Моля, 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 моля. Игра! Взех го! Yes! Всъщност не е трябвало да съм отдолу. И ца, гледай отдолу нагоре да гледаш небето и се качваш без проблем. Да, да. Направи го, ама сега не знам тук как да скоча от вас. А, трябва да се блъсна в това ли? Буклука ли нещо трябва да се направи? Не, трябва да скочиш долу. Надолу в водата и после придолу ти е чекрай. Ангел е първи, той защото има криле и лети. Да, ма тук не имам. Къде не е много ми правят брат, нямам. Е, сайдам на кой чекпоинт си? Оу, шет, това ме размазало. Ангел на кой чекпоинт си? Мале. Това ще ме смачка. Паднах. Всъщност долу ли трябва да съм или горе? Моля ти, кажи ми. Не! Или да. Долу трябва да съм, май. А, да, долу трябва да съм. Долу и това трябва да се кача са. А! Моля ти, герой. Не! Добре, от толкова малко умрях, иначе като скочи 3 км и... А те... Той. Ударих се вече в тъпия. Вече аз искам крила. А, още съм жив. Може ли крила? Искам крила. Добре, горе съм този път. Няма грешка. Идвам. За чорта съм. Каква? Газ. Добре трябва падна. Ама е опа, бе, брат, какво е това, бе? Чакай. Не! Шорте, кое не можеш да минеш? Фро? Това ли бе, брат? То това трябва да е лесно. Фро финишира ли? Да, умри 10 пъти. Имам много бяло. И так, давай. Може много, брат. Ма чакай, тука не трябва да се хвърляш. Аз го левна, брат, не ми се играе. Ау. Ааа. Това е много чил, брат, не знам защо го левташ. Да, аз дори не знам. Не бе, брат, просто не се играе като. Ей, тия палета, брат. А, то ми свали половината хелт, моля. Еми, точно. Абе, фор от тия палета, как ги мина, бе? Дъска... А, ясно. Пляс! Хелло... Денка... Бе, бе... Шорте, брат, кога ме настигнава? Не бе, защо бе, защо бе? Аз... Така... Изи... Моля ти се... Само следващото по същия начин... Добре... Добре... Последно... А, супер, идеално! Газ до дупка. Е, това е много гадно. Трябва да ти стрели да те качи горе. Аха. Както казах, това трябва да го правим по принцип за 40 минути. Аз вярвам, че направим по-бързо. Добре, това няма ли се махна скоро или? Кое бе? Е това. А, аз го направих от първия път това с перката. Моля. Е, да. Да се прави от първия път. Не мога да оцеля бялата рампа. А сега? Аха! Направи го, Фро. Да. Ясно, ох. Ох! Подмятаме наляво надясно. Пак се ударих в тавана! Абе! Много скачам! А, то всъщност е тука ли бе? Аз опитвам директно нагоре да го мина. Ясно. Така, горе съм. Това тука би трябвало да е изи сега. Да. Опаля. Ангеле, на кой чекпоинт си? Аааа, 19. Ихи, той го е минал нашия. Ама. Ама. Ай, това тук е на късмет. Моля ти се, пътя. Хайде бе, игра, моля ти се изхвърлиме на там. Хайде, хайде, хайде. Взех го. Yes. Така. Чакай, Даш.
12 от 33. Давай. Добре, как да проблем? Това тука мисля, че ще го направим без проблеми. Това на късмет ли е, какво е? Кое? А, what? Дръж. От първия път. Изи. Сега тук трябва паднеш. Аден. Ти от ли си как ще умра, бе? Не, так, не. Това е GTA 5 логик, брат. И умрях. Опа! Фро! Ай! Давай, настигам ги! Бата рампа. Визак, това е логиката на GTA 5, брат. Няма да има арти. Не, а то... Виж го, какво е марко, бе. Да се дай да е на карта от пета. Така. Готово. Сега сме на татък. Верно, брат. Ми те питат кой е Стилиан. Тук е тегаво, брат. И аз отговарям като слънце. Не, тенка. Какво? Прекъсна. Моля. Чакай. Не, вземи го. Абе, брат, какъв е този герой? Скачи се преди. Паднах за последното. Не ли? Аз си спотих, брат. Не, бе. Право нагоре. Не? Тенка. Без да мърдаш, право нагоре. Абе, брат, какъв е този герой, бе? Давай, моля ти се, герой. Не като преди. А, така, браво. Тук, брат, ле е много тегаво. Васил. Тичаме. Опа! Добре, тук съм. Денка, настигнах ви. Ааа, Васил не настигна, бе, бата, бе. Е, това е изи, бе. Така, едно. Моля! Герои ми не секат! Фърлям нещо! Мога да го скочим, да фак. А, тъп се сега. Yes! Давай. Не, бивате! Защо? Шифта, брат! Ей, ще го скърт по шифта. А, аз съм добре. Добре! Добре, герои, малко се прибиваше постоянно, сега днес ми иска. Давай. Аз му схванах цаката. Ай, ама то това трябва да го цена ли, бе? Що никой не ми каза, аз го минах и... Пате, каква просто тя ще напишем сега? Да му се не види. Това е лесно, бе. Абе, какво е лесно, бе, бъгаво. Не, не е толкова бъгаво. Къде, бе, бате? Аз му къде ти бъде. На това ли лавото, брат? Абе... Имаш нещо ли лаво, къде ти пречи, ти трябва... Уиш да се претъркаляш отдолу, обаче играта не ти го позволява. Айде ми на го! Шома съм го минал, всички ти позволя играта. Ето виж. Какво искате да направите? Кво е това? Трябва да се качете горе ли? Ето ме, виж, пак Васил го направи, човек. Как? Дай напред, просто това го скипни, да фак. Как? А, аз качих отгоре между и после паднах, не знам. Как? Просто качи отгоре и напърли. Как? Айде! Най-отгоре! Умрях! До свидания! До свидания! Не! Моля! А, ето ме! Аз си съм убил! А, добре, взел съм чекпоинта. До свидания, Василе. Взел съм чекпоинта. Брат, аз умирам! Умирам преди да го взема, не мога! Фро, ти взели го! Аз го преби! Да ме бъгаш, то лефна. Да, не съм, що да имам. Това му е спрял нета. Чакай, това се ние нямаме паршут, как стигаме от това? Е, айде! Първата позиция е моя! Мен не иска да ме такова до това, на чекпоинт. Е, точно! Ето. Аз го взех. Фро, какой той? А, моля. Ангел замина. Това ще е повече от 40 минути обаче. Това трябва го таймвам ли, бе? Бате, заради тата по тия си че е на пинга. Да, бе! Газ. Скачам! Оле-ле. Това не би трябвало да е трудно. Ама аз умирам постоянно! О, Денк! Ааа! Та стръба се хлъзга. Опа!
Опа! Бате, това колко е дълго! Падни бе, Василе бе! Аз се подхлъзнах, ама не паднах. Не иска да падне тъпия герой. Не! Йее, падна! Аз отивам си режа вените! Аз отивам да си режа вените! Паднах! Накрая! Денка, ти си толкова спънат, че няма накъде! Един път натискаш шифта и ще го мислиш. Василе, падни отново, бе! Не! Падни, бе! Ме, кълни! Падни! What? Може да се... Васке, падни! Денка! Виж, преди да минеш върху и ти натискаш един път шифта и ще... Аз го направих, да, направих го. Василе! Айде! Подни преди чекпоинта, бе! Минах го, бе! Уй, бе! Ама това ме спамва некадърно! Тичай! Какъв финиш лайн, бе, човек? Той имаше 13 чекпоинта. Абе! Така! Не, но обратно е. Не мога да взема чекпоинта! Шорти! Сега това нататък ще е трудно! Той ще се стъкне някъде, стоп! Не! Значи това трябва да го минеме задължително. Василе, падай! Той сега ще се стъкне. Аз съм вечно първи! Той пропуска звездички. Стои, бе! А, Имперале, благодаря ти за звездички! Чай, малко съм се съсредоточил! Падни, Василе! Няма! Паднеш! Кармата е карма, ти преди много ме кълна, сега е мой ред. Не съм те! Кълна ме преди. Майко! Майко! Аз как се изхвърлих? Роторе. Кажи. Абе, какъв е дълги робя? Той падна от вятъра. Добре. Нагоре. Давай нагоре. 10 чекпоинта! Ай! Василе, пази. Трябва мина от другата страна. Не, моля! Дай му шорт! Скачай! Казвай. Лична медицинска сестра. Абе брат, няма ми Аллахо шапката. Чакай! Така, аааа! Това забора! Благодаря ти за 10 звездички, ловче за теб! Тук моля направо да го читна. Е така. Не, няма да мога да го бъде. Включи мод менюто. Аз ще включа се. Давай нагоре. Чекпоинт, тела, виждам те, чекпоинт. И аз го виждам, ама не мога да стигна до него. Да. Така. Ето го. Красавец мой сладък. Аз ще го ръшна ли? Абе, какъв е тоят малумен герой? А, не бутай! Ръщнах го! Пуме! Добре! Тук май ти върза малко. Близо съм! Да, тук ми върза, определено. Значи, кога ще се опитам? Аааа, то че твоите бъгнат! Мале, тук сега ще има на късмет да подскоча. Таратор, ако намериш, откъде си читва, брат, казвай. Какви са тия глупости, бе? Моля, герой ми падна! Стига, де! Така. Не можеш, ако си без оръжие. Трябва да се удариш стената с главата. Така. Тука трябва да ме изпердаши. Да. Здрасти. Добре бе, това как да го мина? Как да стане? Ицаки, дай тайната, моля те.
А тайната е... Да вярва душата на картите. За България, това е тайната. Ама и аз го минах! А как? Ама как да отира до стопия чекпоинт? Току-що ми бъгна и го минах. Пате, Роторе! Роторе! Трябва да си стрим играта, май! Минах. Да. Човек, слушайте, слушайте, току-що ние перекидаме смисъл. Но ние в началото, дето се приспална, ме удариха и ми изпратиха при чекпоинт. На чекпоинта съм. Скачам, уважаем. Баш при чекпоинта ме такова. Ти обут ли се? Айде! Аз ще го направя като фрут. Къде? О, ясно, тя в подпумата. На едната страна ме изстрелва хиперното, на другата не ме изстрелва изобщо. Следващото е много гадно, сега да ви перопида. И так, ела да ви. Аз го минах! Трудно паркува. Първото. Качи се. Ама не, герой ми не иска да мръдне. Добре. Следваше тук и пеше. Сега бе брат, само аз не го минах. Трудни паркури. Така. Моля те, отиди към чекпоинта и го вземи. Не мога го вземи. Моля, каква ръка сме са тука? Къде е трябва погъма? Айде, yes. Как и цяха каза да вярваме в картите и тогава го минахме всички. Аз не съм го минал, не знам как се... Не знам, откакто каза, че да вярваме в картите и... В картите. Как да сляза отгоре? Има една стълба. Къде? Добре, как те си? Скрита е, скрита е, Василе, скрита е. Това червеничко такова, гадно. Се бъкнеш. Къде бе? Ах, че има скрит такова. Добре. Чакай те вие да на стрим. Моля ти се! Стрим снайп! Ще ти стрим снайп. Шорти, ти къде си? При бара това как си минава, бе? А шорта... А той шорти се е мютнал. А! Не. Аха! Намерих я! Долу. Намерих я! А, добре. Случайно. Точка ето е стрелката, има една стрелка. А как да го мина това? Аха. Майко, той и денката го е минал, брате ми. Мале, сега ако не го оцеля да си режа вените. О, фро. Претакваме. Така! Добре! Право в чекпоинта! Yes! Уреднете. Не мога да повярвам! Роторе! Кажи ми, че го аз и ти от първи, втори! Последни! Ма то на къде сме, бе? Аз ще ви покажа просто... Своите. Тука по... Брат, почвам да го читвам, не мога повече. Чорта и той го читва. Ужас! Добре. Да, фрона там. Аз ви казах, че това ще е повече от 40 минути. И сега какво? Да, май сме по този пункт. Искаш да мина първо? Ангеле, видя ли за колко малко ми тираш, човек? Ти водиш картите, давай. О, чойтна го! Вярвам. Абе, хора, аз... Аз пълна във въздуха, бе, брат. Е, много читвате вие, бе. Футто и. Ангеле, видя ли? А, моля. Рибар десингва. Аааа! Скочи. Вие колко се мъчихте, аз просто подскочих два пъти и го минах. Не ми каза, че го читна. Моля, така кажи ми, че не си го читна. Ама сега ти не чалта при мене. А, Денил. И сега идвам към вас. Сега от тука. Взе ли го? А, моля. Как го ми дава, шорта? Панах на края. Давай, цак, фро, зад мен! Давай, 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 спокойно бе, спокойно се напряги. Абе, шорта, по-не начин ли го ми дай, ле? Браво, цак. Всичко е в душата. Читна го, читна го, бат. Давай, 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 давай. На сантиметри, брат. Стоя, аз ще се падна. Така. Бе. Ей. Не умирай. Тука как трябва скочи на въжето, бе? Сетих се. А. Лошо. Горе скочи ли го на въжето? Фро, горе ли скачаш или директно? Да, там скочих. Иначе бе, тук съм на някакво дет гори. Така. Що скочи и се едно ще се гмурка моя. Не знам, прави от по-близо скачиш. Не знам. Спях, спях. Моя падна! Нека дърник! Умри. Рибар, какво прави? Така. Батко Игор, давай! Давай, батко Игоре! И героя ми скачи, скочи се, но ще пува!
да ти напувам в... Не го отстрелих! Абе брат, ти тук можеш ли да паднеш? Ама ти не можеш да паднеш брат, аз мисля, че има дуп. Я ти мисля. Че може? Бегам това. Пах ти, ма умя герой, бе. Добре, може и да не го спра стрима, ще видим. Така. Той ми изкара къла. Не бе, налептвай тебе, не завър... Са, ако завършите и сме DRF ще ви убия. Няма, така. Няма да завърша. Аз стоя и ще броди отгоре с цепелина. Да. Ще ги гледа пак като детал. Ура, герой ми умря! Те ако успее да се завърти, то от... А, завъртя се бе. Дай ги блъснем, искаш ли? Айде, искаш ли ти бием. Аре. Като ви се седно на нон контакт. Маре, гори! Тук веднъж да ми вържи да съм топ 3. И сега ще им се подигравам. Аре, изгорях! Ама пе на вързия то. Васе, ела, ще кацам. Мате, за първи път съм пръшка! А! Ицак! Ицак! Да не ти казвам колко ми върза, минах го втория път! Ама взели чекпоинта? Да! А, не, чекай, моля. Не, се качвай, не се качвай! Не! Кво стара? Как да го взема? Не трябва да си на емотиконките отстрани, трябва да си аз 4 пъти се въртях на тях и докато разбира, че... Да, като имаш стена, там къде ти стена, трябва да стъпиш отстрани, където не се върти това. Там от стената, ей, изкочи. За малко. Аз докато го спана се въртях сигурно 10 пъти. Как виж как застана? Добре, сега къде да застана? На емотиконите? Сега, виж, не стъпвай на това. Не, Василе. Върви е по това. Е, а така, зови. На обрат, по... Обратно на чулата. А, добре. Взей го! Скачи долу. Скачи долу, човек към това. Окей, спомнях как си минава. Добре. Не го взех. Какво? Да бе, ти трябва да ходиш отстрани по това. Бре! Васил, после като вземеш чекпоинта се респалваш няколко пъти. Така. Чай шорта така как си минава, дето ти взима демидж. Бягаш като по отдела, то се надяваш. Давай! На перката, когато дойде перка, когато вече нали, нямате как да минете през перката, просто се бутате точно на центъра, на която... където се върти. Василе, ела при нас. Чай да вземат следващото. Тук си правим гангбанг. Сега, не влизи на емоджитото, не! А така, отстрани. Добре, готово! Виждам финиша! Не, Денка. Виждам финиша! Денка, няма да го минеш така. Не мога да повярвам. Минаваш отстрани, брат. Доживяхме! Влизаме! Айде! Финиш лайн! Майко мила! Доживяхме! Ох, след този паркур ми идва да направи ето това. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!